Здравейте хора, аз съм Гого и днес сте с третия епизод на Майнкрафт оцеляване. Ако ме чувате малко така да спал, в момента е 7 и нещо, 7 и половина. Да, в последния епизод казах, че ще довършим тавана и да, чакай, аз имам материали за какво имам то. Така. Опа, то ни трябваше да става. Обаче дървото няма да ни стигне. Галос. Тъпо дърво. Така. Ще отидем сега да отсечем само едно дърво и толкова. Не ни трябва повече. А и е това. Тъй това. Той нещо не ми трябва. Сит. Така, и до сега отиваме да довършим къщата. Къщата да довършим. Ние всъщност на кой играем? Написало. Опа. Добре. Целта ми в тази поредица, която ще направя, е да мина всички ачивменти и да таковам. Да убия Ендър Драгона. И да, това ще ме е целта в тази поредица. Така. Сега ще таковаме. Мазето ще довършим. Така. Няма да е много голямо, няма да е много малко да е. Нормално. Айде бе. Така. Сега оти така. Ей, така. Ще го направим с етакос. То всъщност всички си трябва. Значи сега ще направим. Тей. Туп. Готово сега. Значи, 1, 2. Няма какво да го броя да е. Или това може да ни е често, ама. Преш.
Защо така? Значи ще копаем 9 нататък. Така, хора, изкопах го и сега това ще го скипна и когато съм готов, идвам. Така, хора, изкопах го и сега ще трябва да направим пода, стените и тавана от Стоунбрик мисля да ги направя. Ако не ми харесват Stonebricks, ще е пак от дърво. Въпреки че само от дърво правим работи. Ама ако да направим, имаме много дърво. В този епизод ще направим и мината. Със сигурност. Или не. Абе, хора, не знам. Да ви кажа честно. Така. Това сега какво е? Cobblestone Bricks. Така. С този текстчер пак не са от най-хубавите. Хора, ако знаете как ме мързи. Свършиха. Лоша работа. Навънка е ден. Шо има мъглави? Ауи, шо има мъглави? Ще стана още по-лошо. Дайте се го оставя на фаст. Оле-ле. Те побива. Значи, тук угоднял съм. Що ни казвате, бе, хора? Що ни казвате, че съм угоднял? Тук има нещо. Аре, бе, вземи го, бе. Ми свърши. Нищо, колкото толкова. Готово. Не си пречи. Fuck this shit. Още Stonebricks. Пънк. Значи го сложим така и торча е тук. И сега ще почнем, хора, стените да направим. Ако не направим в този епизод мината, значи в следващия или следващия клип ще